Фроса! Фроса, познахте! Познахте Фроса! Защо държиш пистолет? Какво? Ще ме застреляш ли? Зная, виновен съм. Виновен съм пред те, Фроса. Няма нищо по-хубаво от семейството и от дома. Но ти знаеш моето семейство. Това е българския народ. Фроса! Фроса! Какъв кошмар! Не бях сънувал скоро. А действителността сякаш не е такава. По-добре да ме бе убила Фроса, отколкото болестта. До вчера обикалях света. Сега лежа прикован от туберкулоза. Безпомощен. На път за Кишинев добри хора ми помогнаха в Киприяновския манастир. Грижиха се за мен. Молиха се на Бог. И аз се съвзех. Заминах за Одеса. Да събера пари. Да изпратя чета в България. Те, местните търговци, бяха отделили по нещо от печалбата си, но то съвсем не беше достатъчно. И тогава реших, ще отида в Букурещ. При българите. Хъшове. Имиграция. Но там нещата бяха различни. Имиграцията беше разделена. С превременния закон успях да дам насоки на войводите за горските чети. На оръжие, братя! Свобода! Свобода или смърт! Моята рана се отвори. Моята незараснала рана. България! Скоро ще заспя вечния си сън. Ела ти, Боже, напъсвай четите на Панайот Хитов и Филип Тотю. И само яркото слънце ще им бъде казнител на славните подвизи. И вие, братя, вие градите националното самосъзнание на драгоценното ми отечество. И ти, мале, неутешна си, аз зная, на Богу се моли победа да нам даде. И когато чуеш, че съм погинал, мале, за славно дяло, що съм юнашки свършил, да не плачеш, майко, ни да ридаеш. На гроб ми прилежно да издириш от камен знак мраморен, паметник да ми въздигнеш. И ще чуеш през черния гранит столновете на онова любящо сърце, що живя за свободна България.